أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Хазрат Меси Мауд, че наближава краят на дните му, тогава той казал на своя джамат, че Аллах разкрива два вида сили. Първо, показва пророчеството чрез ръцете на самите пророци. И второ, има моменти, когато възникват трудности след смъртта на пророка и враговете изпадат в далечина и си мислят, че сега нещата са се объркали и вярват, че сега този джамат ще бъде унищожен и хората от джамата също ще изпаднат и ще бъдат унищожени и разбити. Но за жалост, те са нещастните, които поемат по пътя на отстъпничество. Тогава Аллах разкрива втори път чудесната си сила и пази джамата, онези, които показват търпение до край, виждат чудесата на Аллах, както се е случило през времето на Хазрат Абу Бакър, разиаллаху анху, когато смъртта на светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам бе разбрано за една невъзможна смърт и невежите се превърнали в отстъпничество. И сподвижниците в своята мрачна тъга се превърнали в изумени хора. Въпреки това, Бог прояви своята сила, като възложи на Хазрат Абу Бакър разиаллаху, и силата на Ислама беше затвърдена. По този начин Бог изпълни своето обещание, като каза, и той ще утвърди за тях тяхната вяра, която е избрал за тях, и ще промени състоянието им на страх в мир. Същото се е случило по времето на Хазрат Муса алейхиссалам, когато Мойсей почина между Египет и Ханан, преди да успее да помогне на израелтяните да стигнат до местоназначението си. Имаше голяма скръб сред израелтяните. Например, в книгата Тората описва, че те са плакали 40 последователни дни. Въпреки това, практиката на Аллах винаги е била да показва две проявления на своята мощ, за да унищожи фалшивата радост на противниците. И сега е невъзможно Аллах да изостави своята сила,
Затова вие не тъжете от тези мои думи и вашите сърца да не се притесняват, защото е нужно за вас да видите и втората сила на Аллах. И да се яви по-скоро за вас е по-добре. Тя е вечна, докато свят светува, но тази сила няма да дойде, докато аз не си отида. Тогава обещаният Месия е казал, че същият ще бъде случая след неговата смърт и ще има второ проявление след него, което ще продължи до края на дните. Както е обещано в Брахине Ахмадия от Аллах, и това обещание не е относно мен, а към вас. Аллах благоволи на обещания Месия, че неговата общност ще надделее до деня на страшния съд и живият и всемогъщ Бог ще ви покаже своите сили. Въпреки че последните дни и признаците за края на света продължават да се проявяват, Бог няма да позволи светът да бъде унищожен, докато това негово обещание не бъде изпълнено. Обещания Месия алейхиссалам каза, че той е проявление на Божията мощ и че след него ще има други, които ще бъдат второто проявление на Божията мощ. Това беше за да може на целия свят да бъде предадено послание за Божието единство и самите те да станат обединени. Европа, Азия да бъдат приканени към единният Бог, и това е целта, за която бях изпратен. И вие ме следвайте, но чрез добър морал, молитви и добродетелност. След смъртта на Хазрат Месия маud алейхиссалам, Аллах чрез своето обещание издигнал първият халиф Хазрат Хаким Молви Нурудин разиаллаху анху. Чрез неговата ръка събрал своя джамат. Имаше някои мнения, че след обещания Месия алейхиссалам, пример както Анджуман трябва да бъде негов наследник, но първият халиф сложи решителен край на този бунт. Тогава след него Аллах избрал и вторият халиф Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад разиаллаху. Имаше и такива, които се мислеха за поучени от него и се опитваха да вдигнат бунт. Всъщност те дори се опитваха да забавят избора на халиф, чрез което искали да спечелят още време за създаване на раздор. Въпреки това, Аллах се погрижи всичките им усилия да бъдат напълно осуетени и халафът остана по-силен от всякога, като неговата ера на халафът обхваща повече от 50 години. След това, след смъртта му, Аллах е избрал третият халиф Хазрат Мирза Насир Ахмад. След това, според Божията воля, когато третият халиф почина, Бог избрал Хазрат Мирза Тахир Ахмад като четвърти наследник на обещания Месия алейхиссалам. След смъртта на четвъртия халиф, Аллах избрал негово светейшество Хазрат Мирза Масрур Ахмад в ранг на халиф,
Въпреки моите слабости, обещанието на Аллах към Хазрат Месих Мауд алейхиссалам все още джамаата е наяве в своите успехи. Аллах е изпълнил обещанието, което е дал на обещания Месия и е продължил да води своята общност по пътищата на успеха. В тази ера в неговия халафът противниците са се опитвали многократно да създадат раздор и са се опитали да сложат край на общността. Ахмадите са били убити в различни страни по света или са им предадени при мамката на светски неща. Въпреки това, Аллах продължил да увеличава вярата на ахмадите със сигурност и връзка с халафът, независимо дали в Азия, Европа, Америка или Африка. Връзката на всеки човек с халафът е установена от Аллах. Няма друг освен Аллах, който да може да създаде такава любов в сърцата на хората. Негово светейшество казва, че където и да отида по света, виждам тази любов в хората. Всъщност тези неща не са просто твърдения, а тези свидетелства са съхранени от обективите на една камера. Например, телевизията МТА показва доста такива обекти, до степен която и противниците на Ахмадия стават свидетели, след което получавам хиляди писма всеки месец, които показват как Аллах е привързал хората към общността и самият той установява връзка с халафът и каква любов създава между тях и халафът. Дори на един пишещ писма, сега ще дам някои примери за такива писма пред вас, че как истинността на Хазрат Месих Мауд алейхиссалам влияе над хората и всява в сърцата им, че след Хазрат Месих Мауд алейхиссалам хората да имат връзка с халафът. Това е една специална връзка, която представлява между Аллах и неговото създание. В Танзания една жена дошла в джамията с молба за молитви. След сутрешната молитва тя каза, че е виждала сънища, в които вижда мъж с дълга брада и пшеничен тен. Когато била представена на общността и ученията на обещания Месия, тя разбрала, че човекът, който е виждала в съня си, бил обещаният Месия, или вторият халиф. Лицата им се срещали. При това осъзнаване тя прие Ахмадият заедно с семейството си. В Индонезия в един регион един човек е пристигнал
в джамията на име Абдулах. Той е приел Ахмадия със своето семейство. От 2019 година е имал връзка с общността и бе много впечатлен от имама на джамията и за това често идвал и заминавал. Той си мислил, че имам е различен от останалите имами от другите общности. Той видял на сън, в който сънувал как е в капан и ще се удави, но дойде един да ме спаси, след което видял снимка на Хазрат Меси Мауд алейхиссалам и казал, това е бил спасителя и приел Ахмадият. По същия начин и синът му видял сън на хора, които след като му показали снимки, разбрал, че е видял всички халифи, дори и мен. Каза, това са всички, които видях, след като му били предоставени снимки на всички халифи. Халафът е сила, орган, който е постоянен. Така са приели тези семейства, благодарение силата на Аллах, че халафът е такава сила и тези семейства са приели Ахмадия, когато има истинска тръпка, тогава Аллах изпраща и напътствие. В Индонезия Бару след сутрешната молитва дошъл един човек, който искал да приеме Ахмадия. Той обяснил за предишния си живот, че е живял труден живот. По време на труден момент той видял сън, че се среща с един брадат човек и носещ бял тюрбан. Този брадат човек му казал в съня да дава милостиня, садака, в продължение на 40 дни след сутрешната молитва и трудностите му ще се отдалечат. Той направил както му бе казано в съня и на 20-тия ден затруднението му беше отстранено. Тогава след около 3 месеца той отново видял същия човек на сън, който го заведе на една планина да вземе плодове, но този човек, който му идвал на сън, му казал в съня да разкаже този сън само на онези, които са благочестиви. Имамът му показал снимки на халифите, след като видял снимки на халифите, той посочил четвъртия халиф и казал, че това е същият, който носил бял тюрбан, когото видях в съня си и прие Ахмадия. В Мали една жена на име Сараджи, тя е била набожна жена. Когато е имал религиозни конгреси, тя винаги е участвала. Благодарение на децата й е оставили с своите колела до мястото. Преди да приеме Ахмадия, е чувала 2 гласа в съня си.
Първият глас бил на сура Фатиха, когато рецитирам в петъчната проповед, и вторият глас на имама в Мали за таблих, за проповед. Тя е била притеснена на кой са тези гласове, но веднъж слушала петъчната проповед по радиото и чула как рецитирам с гласа си и така приела Ахмадия. В Камерун един млад мъж на име Абдул Рахман Бела, той разказва случката как е станал Ахмади. Видял двама старейшини в съня си. Един от тях ме попитал с какво се занимавам, какво правя, на което отговорих, че возя хора с мотоциклета си и така си изкарвам прехраната. Другият ми каза да оставя този мотоциклет и да дойда да отслужвам молитвата. И след това съм се събудил. Няколко дни по-късно видях на пазара да раздават брошури, флаери. Взех флаера и забелязах на брошурата имаше снимка на обещания Месия, Хазрат Месия от Елеселам, и разбрах, че това е човека от съня, който съм видял. След това при по-нататъчното проучване и виждане на снимки на халифите, аз разбрах, че другият от старейшини е негово светейшество Хазрат Мирза Масрур Ахмад, Аллах да му помага, който ми каза да се молим. Аз приех Ахмадият, бях слушал за Ахмадият и дори станах имам на своето село, което според мен се дължи единствено на благословиите на Ахмадият. Това е благодарение само и само заради благата на Ахмадият, заради общността. В Гини Басал, жена на име Айша Мария, нейните двама сина приеха Ахмадия. Нейният брат е бил голям враг на Ахмадия и той ги поддържал финансово, покривал техните нужди на нея и на децата й. И веднъж се обадил и я заплашил, че ако твоите синове не се откажат от Ахмадия, аз ще спра да ви помагам и няма да имам контакт с вас. Като чула всичко това, тя се притеснила и много се притеснила и извикала синовете си, им казала: откажете се от Ахмадия, защото Вуйчо ви няма да ни помага вече финансово. Но те отговорили, че Аллах не е достатъчен и няма да се отречем от Ахмадия. Тя се притеснила още повече. След този отговор, след 2 дни в съня си видяла, че е много притеснена и плаче високо на глас. Видях човек с бели дрехи и брада. Попита ме защо плача. Разказах му, той ми отговори,
Не се тревожи. Твоят син ще наделее. На тях, като чува тези думи, тя се успокоила. Отишла и разказала съня си на имама. Той й показал моята снимка и тя казала: да, това е той, и приела Ахмадия. Днес тя е една набожна жена и във всяка една инициатива на общността е първа доброволка между жените. В Кения, който е предимно с жители от християни, с 520 църкви и само един център на общността Ахмадия. Един ден един мъж дошъл в молитвения център на Ахмадия да получи повече информация за общността. Той осъзна, че тази общност има възгледи различни от неговите, но му беше предложено да дойде в джамията, когато пожелае. Един ден по време на посещение имамът го поканил в нашия център. Каза, че нищо, ти имаш някакви съмнения или пренебрегваш някои неща, няма проблем, заповядай при нас. Ние ще ти отговорим. И имаминът на общността Ахмадия се молял, че Аллах отвори неговите гърди да разбере истината. Един ден по време на посещение МТА беше на телевизора и се пусна проповед на Негово Светейшество Хазрат Мирза Масрур Ахмад. След като го изслушал, той казал, че желая да приеме Ахмадия. Но въпросът е какво е променило мнението му. Той казал, че предния ден, когато се събудил и излязал навън, на двора вдигнал очи и видял блестяща светлина, която го впечатлила и оказала доста голямо влияние над него. Той каза, че след като видя проповедта на Негово Светейшество, това, което е видял, се изпълнило и така той прия Ахмадия заедно с семейството си. Така сърцето на противника беше променено. В това няма човешка сила, а силата на Аллах. В Кемрун веднъж един учител на име Сулейман, видях програмата на МТА, в която халифа на Ахмадия даваше отговори на децата. Те му задавали въпроси и той отговарял. Едно дете попитало относно войната между Русия и Украйна, а халифа отговорил изумително, като казал, че е писал писма до ръководителите на велики страни по света в обединение на мир и ако не се смират, ще последват големи загуби и последици. След като чух това, реших да се срещна с някой представител на общността. Един ден в град Марва излъчваха петъчна проповед на местния език. Прочетох някаква литература, както и книгата на световните кризи и пътят към мира, след което сърцето ми се успокои и приех Ахмадия. Сега този човек е един активен член на общността
В Сиера Леон човек на име Ибрахим, който чувал за обвиненията срещу Ахмадия, но не веднъж чул как Ахмадия чете Коран, хадиси. Той не беше някой враг на Ахмадия. Той сам каза, че аз лично съм чувал как се дават доказателства чрез аят, хадис и за свидетелстването на калма е същото като останалите. Тези обвинения, в които обвиняват Ахмадият, са грешни и приел Ахмадия днес е редовен в своите финансови жертви и активен Ахмади. В Тринидад Амиша прие Ахмадия със своя съпруг. Миналата година тя покани своите братя и сестри на събранието в Англия. Джамаат Ахмадия е истинският ислам. И ако останалите групи се присъединят към Ахмадия, тогава исламът ще наделее над света и ще има мир. След определен период нейният съпруг починал и тя дари своето жилище като наследство на общността Ахмадия. В Киргизстан мъж на име Султан Ата Ханов разказва, че семейството приели Ахмадия преди мен, в което през 2017 редовно посещавахме джамията. Около 12 км ходехме и винаги слушах на халифатул Маси проповедите и се чувствах много добре, здравословно. Не можех да опиша чувството. В деня на Байрам приех Ахмадия. Исках да го опиша, но беше невъзможно. Нямах думи да опиша чувството на радост и какво усещам. Но се молех Аллах да ме дари съзнание относно ислама, да бъда един истински добър мюсюлманин. Жена от Парагвай казва, че нейният път към ислама е започнал по време на пандемията от COVID. Тя реши, че трябва да започне да учи нов език. Затова започна да посещава онлайн уроци по арабски. Чрез тези часове тя научи за ислама и започна да прави повече изследвания самата тя. Един ден тя видяла публикация в Фейсбук за събитието, наречено Кафе, торта и ислам. Регистрира се и отиде на събитието, където срещна мисионера и съпругата му. Първоначално имах известни опасения и си мислех, че само арабите могат да влизат в джамия, но научих много научих, че исламът учи, че няма принуда в религията и че исламът е религия на мира. Аз поддържам връзка с съпругата на мисионера и често й задавам въпроси
и дори се присъединявам към седмичните уроци. Тя също се стреми да научи всичко, като салат, официалната молитва, ежедневната. Един ден, докато разказваше на съпруга си всичко, което бе научила, тя му предложила, че аз тези неща вече ги знам. И тя му задава въпрос, че ти защо не ставаш още мюсюлманин, защо не приемаш ислама? Както и да е, тя след определен период е научила още неща и е приела ахмадийството. И няколко месеца по-късно нейният съпруг също е приел Ахмадия. Няколко месеца по-късно при нас е напътствие, ние имаме един имам, халафът. Ние все още се учим още от много неща. Сега това семейство са Ахмади и са едни от активните членове на Ахмадия. Бакал, човек на име Ахмад, приел със своето 8-членно семейство Ахмадия, проповядвал и същото други приемали Ахмадият. Веднъж го попитали какво те накара и каква е причината да приемеш Ахмадия. Той отговорил, причината е халафът, системата на халафът. Години наред се е питал останалите мюсюлмани защо всяват омраза, пропаганда срещу Ахмадия. Той също е учил онлайн Коран, но се питал, ако са в право, защо останалите мюсюлмани всяват омраза и защо нямат един имам, който да ги води, а Ахмадия има. Така поради тези обмисляния негови такива причини, както и от често слушани проповеди на обещания Месия и на халафът, и се е питал, че защо останалите мюсюлмани наричали ахмадите неверници, кафир. Така с мои приятели, които ми дадоха различна литература да чета относно Ахмадия, също на своето местно место е проповядал относно Ахмадия. И така е приел Ахмадия. Гунчаса, жена, която е била мюсюлманка, но след това станала отново християнка, защото синът е бил поп в църква, веднъж по радиото чула петъчната проповед и се обадила и казала, аз искам да приема Ахмадия, и казала на сина си, като умра един ден, погребалната ми молитва
искам да я отслужи Ахмадия общност, Ахмадия джамат. В Камерун един познат на име Умар Зубер е бил в предходните години на годишните конгреси в Камерун и казал на представител на Ахмадия и слушал доста програми на Ахмадия в петъчните проповеди и разбрал, че тази общност е от Аллах и прие Ахмадия. Този джамаат е от Аллах и няма човешка намеса. И хората се жертват за ислама в тази общност. Сега съм един много щастлив човек. В Сиера Леон един мъж на име Алфа е бил поканен да слуша проповедта през миналата година, изнесена от Негово Светейшество. Той дойде с 8-членното си семейство, за да слуша проповедта. След като чул проповедта, той беше толкова развълнуван, че прие Ахмадият. Сега той е станал активен член на общността, помагайки в ремонтните нужди на джамията и често спазвайки доброволни пости, наред с други неща. Също помага и за ифтари. В Бангладеш един млад мъж е бил представен на общността на Ахмадия. И той посещавал джамията ни, за да слуша проповедите на Хазур, на Неговото Светейшество. Тогава му повлияло до такава степен, че той приел Ахмадият, но жена му все още не беше приела Ахмадият. От малото семейство бяха минали вече 7 години, но все още нямаха деца. И затова мъжът предложил на съпругата си да напишат писмо до халифа с молба за молитви. Именно след като го направили, след определени месеци тя забременяла. Тя беше развълнувана и си казала, че това се дължи на молитвите на халифа, на халафът. И че заради тези благослови им е дадена по този начин, тя също прие Ахмадият. В проповедите на Хазур, в петъчните проповеди е не само тафсир, а са изяснени доста обширни проблеми, че хората до ден някои не искат да идва края на проповедта. В Белгия един познат от Маврици, след дълго проучване относно Ахмадия, разказа, че от малък съм седял в средата на духовно учени, но проповедите на халифа промениха мен и живота ми. В Сиера Леон около 500 души бяха събрани на едно място и един извикал: Ахмадия е правилният път, ние я мразим, но как да наречем бялото черно, като Ахмадия казва истината? Затова разликата между нас и Ахмадия е
голяма, защото те се придържат към истината. Един от тях казва, че ако слушате проповедите на техният имам, ще имате правилно разбиране за вярата. Аз още не съм приел Ахмадият, но всеки петък слушам проповедта на техният халиф. Слушайте и ще се уверите, няма да искате да приключи. В Мушака регион след работа отидох в един хотел да се нахраня. Видях на телевизора, излъчваха МТА. Петъчната проповед, хората казваха, че много добър и пълноценен телевизионен канал. Много добри неща говорят. Това е един начин, чрез който се разпространява ислама и Ахмадия и благата от халафът. В Мали мисионерът пише, че е имал мъж, който е участвал в една злополука, която е довела до счупване на краката му. Въпреки многото опити и различни методи, краката му да се оправят, те не заздравявали. Един ден той видял на сън него светейшество, петият халиф Хазрат Мирза Масрур Ахмад, който непрекъснато се молеше за него и в съня той отговаряше, като казваше Амин, Амин. Когато се събуди, каза Амин, прекара ръцете през краката си и след това краката му бавно започнали да заздравяват и сега никой не може да каже, че краката му са счупени. Негово светейшество казва, че така Аллах установява връзка между хората и халафът. Дори не ахмадите са повлияни от халафът. В Конго, Киншаса, общността има радиостанция, по която се предават проповедите на Негово светейшество. Един ден в общността дойде лекар, който каза, че редовно слуша проповедите и поиска те да бъдат преведени на местния език. Така че все повече и повече хора да могат да слушат тези проповеди и да имат смисъл от тези проповеди. Следователно, благословиите, свързани с халафът, са толкова силни, че дори не ахмедите насърчават посланието на халафът да бъде разпространено до възможно най-много хора. Един ден те също ще разпознаят и приемат истината за Ахмадия. Затова халафът, обещанието, което Аллах е дал, обещанието, което е дал на обещания Месия Хазрат Месих Мауд алейхиссалам относно благословиите, които ще придружават халафът, се изпълнява по великолепен начин, които не могат да бъдат разбрани от човешкия ум. Ако тези събития, знамения, изпратени от Бог, помощта, придружаваща Ахмадия, халафът и обещания Месия, който дойде в робство на светия пророк салалаху алейхи ва салям, за да обедини света, днес за напредъка на ислама е само Ахмадия, която напредва и се бори да надделее мирът под халафът. Успехът на тази общност е ясно доказателство за Божията помощ.
Въпреки това, тези, които избират да останат слепи, тези, които избират да останат слепи, не могат и никога няма да прогледнат с Божието желание, Божието обещание, наследяването на предписанията на пророчеството, което започна с обещания Месия Азрат Месия Мауд алейхиселам, ще продължи до края на времената. Няма враг, който да попречи на това да се случи. Ние трябва постоянно да се стремим да подновяваме нашата вяра, да се държим привързани към Ахмадия халафът и никога да не се свеним да принасяме жертви, за да гарантираме неговата приемственост. Нека Аллах ни позволи да го правим. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر